Държавно дивечовъдно стопанство Росица край село Лъгът. Намира се само на 30 на километра от Севлиево във Високия Балкан. Това всъщност е бивша резиденция на Тодор Живков, работила само 3 години до 10 ноември. След 1990 година обаче тук дошли държавните лесничеи, създали други правила и след тях започнали да прииждат ловците от чужбина. Тази дейност и до днес е много доходна и се нарича ловен туризъм, защото срещу 100 евро на ден настаняват до 8 ловци. Напоследък даже българите били повече от обичайните германци и гърци. Предлага им се отстрел на елитни трофеи от кафява мечка, благороден елен, сърна и глиган. Служителите тук казват, че ловът е под пълен контрол. Също под много строг контрол е и сечта на дървета в стопанството. На места обаче се налага да се прочистват огромни отсеци. В тях се създават условия за пасище на дивеча. Юлиан работи тук от 13 години. Той днес е нашият ловен водач. Какви животни има тук в рамките на оградата, както казват при вас? Значи в дивечовата ограда, тази пада за интензивно стопанисване на дивеч, благороден елен, елен лопатар, муфлон, дива свиня. По принцип не отглеждаме в оградата, тя сама се настанява, нежелана, разбира се, защото ни нанася големи вреди в оградата, подкопава оградата и само неприятности ни създава, но... А хищници има ли? Хищници преобладава вече от последните 2-3 години. Се среща чакала, който се настани в този планински район. След тази ограда има и хищници. Преди нея благородният елен и сърната се размножават и гледат потомството си необезпокоявани. Но и преди и след оградата тревопасният дивеч живее в специални условия на интензивно подхранване и грижи. Изграждането на вишки, подхранването на дивеча, поддръжката на самите терени за лов, всичко това е труд и разходи. Но в същото време за ловец прелетял хиляди километри, за да отстреля определен глиган, това място за наблюдение е направо категория 5 звезди. А понякога чакането може да продължи с дни. Какъв дивеч очакваме да видим сега тук наблизо? Значи тук в момента може да наблюдаваме след малко да се появят кошути с телета и сърната и сарандака. Това може да видим през деня. Освен 20 души персонал и многобройните гости по време на ловен сезон, целогодишно на територията на ловното стопанство работят и хората от малки местни фирми за дърводобив. Местната порода коне е най-подходящият транспорт по планинските пътища, често скъсвани от порои. Сеч се извършва единствено на определените от лесничеите места и терени, защото хармонията между гори и открити пространства е изключително важна за нормалния живот в този ловен резерват. Най-интересно е високо горе в Балкана. Стадата сърни и елени. Само с високо проходима кола човек може да обиколи цялата територия на стопанството, което е с дирекция във Велико Търново, но охранява и ловния парк на област Габрово. Долу в парка кипи непрекъсната работа. В този сезон свежият фураж е още недостатъчен и дивечът е гладен. Стефан и Пламен са двама работници, които живеят тук с семействата си в служебна къща в парка. Този месец имат особено много работа. В хранилките трябва да се насипе зърно, да се проверят солниците, а наблизо да се разстеля сено. Налага се работниците да дохранват дивеча усилено, докато настъпи времето на зелената паша. По това време на годината често се случва да открият рога, хвърлени от благороден елен. Свикнали са да броят и точките им, които зависят от броя на разклоненията и от симетрията. Юлиан, който в момента е най-главен по ранг тук, идва да провери състоянието на хранилките и движението на стадата.
При вечер елени, кошути, сърни и срандаци започват да прииждат към храната и почти нищо не може да ги изплаши. Сигурно появата на тези кадри ще възмути много зрители. В природата и в гората обаче реалността е такава. Стопанството разчита основно на своята самоиздръжка. В същото време равновесието на самата екосистема позволява наистина една малка част от дивеча да бъде отстреляна за месо и колбаси. Именно трудът на работниците от това стопанство позволява тук гората, животните и хората да са едно общо хармонично цяло. В него имат място и чакалите, и ловците, и хранилките, и оградите. Но това е и кътчето, където пълниш очите си с красота, само на крачка от сърната, която също се радва на пролетта.